Внимание! Топ предложение! Автобонус мечта! Пуск 11 ноември 2016 година с поддръжката на един от курутата в индустрията. Пуск едновременно в над 180 страни в света. Популярността расте с всяка измината минута. Условията на автобонуса мечта. Месечен оборот от 1800 долара и получаваш автомобила още първия месец. Това е 10, 20, дори 30 пъти по-леко и по-изгодно, отколкото в която и да е друга компания. Защото там стокооборота е много по-висок и правото на автомобил получаваш не по-рано от 4-6 месеца. А тук това е възможно още първия месец. Сега е времето. Побързайте, приятели, заемете позиция в компанията.